Представете си, че сте на края на света. Навън вилнее снежна буря, а вие сте в капан в малка станция в Антарктида. Годината е 1961. 27-годишният хирург Леонид Рогозов получава остри болки. Диагнозата е апендицит. Проблемът? Той е единственият лекар в цялата експедиция. Изправен пред сигурна смърт, Рогозов избира немислимото – да оперира сам себе си. Той организира импровизирана операционна. Шофьорът и метеорологът му държат огледало и лампа, докато пребледняват от ужас. Рогозов си бие местна опойка и прави 12 см разрез. Но огледалото обръща образа и обърква движенията му. В този критичен момент, с отворен корем, той взима решение, маха ръкавиците и започва да оперира по усет. Опипвайки собствените си вътрешности с голи ръце, докато се поти от болка и световъртеж, той намира възпаления орган. Ситуацията е била критична. Апендиксът е щял да се спука всеки момент. След час и 45 минути на агония, Рогозов завършва последния шеф сам. Той оцелява, доказвайки, че волята за живот е най-силният инструмент на лекаря.